Здравейте, приятели! Неделя сутрин, слънчево време и ние отново сме в телефонната палата на Startup Weekend Sofia Mobile. Пред мен един от участниците. Здравей! Здравей! Би ли се представил пред нашите читатели? Аз съм Димитър Димитров и съм ръководител на екипа Tiki. А би ли ми разказал малко повече за какво означава това Tiki и защо всъщност си днес на събитието? Приложението, което ние представяме на това събитие, е мобилно приложение за закупуване на билети за градския транспорт, което ви позволява да пътувате в транспорта, имайки само своя мобилен телефон и да плащате през него за билети, без да се занимавате с липса на кеш, с разни карти, абонаментни карти за градския транспорт, без хартиени билети. И мислиме, че това е бъдещето на градския транспорт в света. Как преминаха тези 3 дни за теб? Беше ли полезно? Това е четвъртия стартъп уикенд, на който участвам и всеки път се чувствам като за първи път. Наистина е много вълнуващо. Всеки път се срещаш с нови хора, въпреки че ние имаме един сравнително постоянен екип. Винаги имаме нови участници в екипа. Организацията всеки път се подобрява и мисля, че този път е възможно най-добрата. Няма никакви пропуски в организацията. Като каза организация, с какво ти бяха полезни? Ами, те предоставят нормална среда да се съсредоточиш за тези 2 дена и половина и да покажеш максимум от себе си. Което е повече от добре. Нямаш проблеми с интернет, той е тази година. Супер! Да попитам някакво препоръки към читателите относно стартап уикендите, които се провеждат, както в София, доколкото знае скоро и във Варна. Пак? Стартап сцената в България е много, в момента се развива много бурно и според мен ще излезат много интересни разработки, които ще върнат България на сцената. Ще върна старата слава на България и най-малко ще се изравним с Естония и с другите балтийски държави в Източна Европа. Благодаря ти, да пожелаем успех на Tiki. Моля, купувайте си билети с апликацията Tiki. Нали така? Да, благодаря. Хубав и успешен ден ти желая. И благодаря. До скоро. Мерси.